без да чупите, само хващате куме ви всичко да е поравно, да не е хвана някой повече. И когато каже кума, тогава се чупи, той преценява. Ри! От тук нищо не се вижда, ти ще кажеш кое е по-голямото парче, куме? Бях сигурен, булката. Това какво означава? Че нейната дума ще се слуша повече в къщи, но ще носи повече парички. А сега, куме, искам да ми кажеш долу, виждам, че доста така трохички има, голями и малки, нали така, как ги виждаш? Големичките са. Всекви има, кумът казва, че има всякакви, големите са за близнаци, малките за по едно-две, ние вече казахме на хорото нещо за близнаците. Кума им пожелава едно да е живо и здраво. Това беше и ритуала. А сега, скъпи гости, очаквайте младоженците минат през всички вас да ви кажат добре дошли и на здраве. Първо се мина през кумовете, след това родителите и след това всички гости, очаквайте ги след малко да минат да ви поздравят.